Събарянето на сградата на старата поща на кръстовището на улиците Петър Парчевич и Васил Априлов започна рано тази сутрин. Предварително сме подготвили обекта повече от две седмици вече, за да може да бъде съборен в рамките на ограденото, за да не пострадат граждани и автомобили. Затворена е улица Васил Априлов с заповед на общината, точно със същата цел, за да можем за безопасност. Събарянето на сградата премина по план, проблем обаче създаваха граждани, които не спазваха поставените ограничителни табели. Има ли недоволство тук отминаващи? Ето, нормално си, нали знаеш? Очаква се в следващите 3-4 дни строителните отпадъци да бъдат извозени до предвидените за целта депа. Ще бъде предадена площадката на общината в вида, в който я поискаха. Припомняме, че проектът предвижда да бъде изградена нова пощенска станция, край която ще има градинка за отдих. Предстои изграждане на кръгово кръстовище, разширение на улица Петър Парчевич, осигуряване на допълнителни паркоместа и цялостно облагородяване на района. Средства за рехабилитацията на улицата в размер на близо 450 000 лева бяха отпуснати с решение на Министерски съвет.